на Бозов и преди това много хубав пас на Сергей Цветков. Няма нарушение. Дюторък, чудесна, бърза атака. Дюторък за три точки. Килата, бай ми. Пол 1, 2, 3, 6, AMG Studio, бай. Килата, бай. Една история за дами с килограми, грами. Среща с горещо мами на централни хали. Секси дупе вади, с мене вечер чади. Бар за палка вади, в чаша си фапади. Гледама в очите, гато голто мойто дади. Щото късно става и платлак ще ми извади. Той полицай, инспекта, аз диджей селекта. Без него брат ми вечерта ми е перфектна. Мойто мамче само, с мене се лигави. И цяла вечер щуро ти из дупето си прави. Секс прайм прави, не се бавим. Пушим, палим, брати, котки галим. Hey! Хвати го, хвати го, хвати, хвати за бати. Хвати за мама, после хвати за тати. Хвати го здраво, щото хвати се стати. Само тихо пред бати, защото знае карати. Боли ма хуя за тебе, тебе и тебе. Боли ма кура за тебе, тебе и тебе. Боли ма кура за тебе, тебе и тебе. Боли ма тебе, тебе и тебе. След среща с нея съм в махлата, палмата в устата. Пуша сам, мили с братя татата. Бум шака лака, пъка палелета шака. Аз съм кила, брат ми поя каша. Ей, чакай малко како, аз съм малко хахо. Идвам от Айдахо, да направим ми хуахо. Тя ми вика просто звъни ми, звъни ми, звъни, звъни ми. Да вземем, да загъни ми, гъни ми, гъни, гъни ми. Аз си викам мъни ми, мъни ми, мъни, мъни ми. Гъни ми, гъни ми, гъни, гъни ме. Питаш той кой, това бита мой. Аз съм фреш бой, ой, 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 ой. Хвати го, хвати го, хвати, хвати за бай.